как свири тази музика. Те си отиват. Ще дойде ден и всички ще узнаят защо е било всичко това. И ние ще си отидем навеки. Ще ни забравят. Съвсем, съвсем завинаги. Как свири тази музика? Трябва да се живее. Да се работи и нищо друго. За да започнем живота отново.